Пещерняк съм от година и 3-4 месеца вече. 4, 5, 6 години. 68 година. Още като дете баща ми ме е водил по пещеровска, като бях малък. Това е едно невероятно усещане. Под земята е неизвестно. Винаги съм искал и съм мечтал да открия този нов свят, който се криеше за тази тъмнина. Оттам започна любовта към подземното царство. Преди 25-26 години. Пещерите са последната почти неизследвана граница на планетата, където ти си първия. Чувството е уникално. Красотата на подземния свят. Като усещане, като любовта към жената, планината и така и с пещерата. Тя си остава вечно в сърцето. Защото в подземния свят е както горе в другия свят. Всичко е различно. Друга реалност, начин на живот. За някой е красиво някое образование, за друг е красиво просто галерията. Трети търсят прилепи или боболечки. Четвърти се гмуркат в сифони. Пещерите са ми нещо, което е свързано с моя живот. Чувството под земята е невероятно. Да попаднеш в един нов, различен, непознат свят. С някакъв много странен уют. Убежище. Пещерите са... те ми дават една любов и аз им давам любов. Усещането е невероятно и не мога да се откажа. Да си един нов свят. Носи се едно спокойствие, една свобода. Откриваш себе си. Откриваш неподозирани красоти, виждаш. Ако имаш щастието си първо откривател, също е едно неповторимо усещане. И много е важно да остане нещо като послание. Защото за наше нещастие много български пещери са унищожени безвъзвратно. Камък или стъпвайки даже в пещерата, ти променяш средата, която е била преди тебе. Пещерите са моят живот. Пещерите. Вход към недрата. Отробата на земята. Дом и бездна. Хранилище на древни загадки. Вдъхновение едновременно за фантазиите и страховете ни. Подземни дворци, в които безкрайни лабиринти отвеждат към съкровищници на небивала красота. Кладенци на времето,
е мястото, където Бог среща Дарвин. Тук научният трепет на откривателството се слива с мистичното изживяване сред вековния мрак. Тук, наред с тайните на природата, съжителства мистиката на човешката религиозна душевност. Пещерите носят спомени както за формирането на планетата, така и за формирането на живота. Свидетелства за еволюцията от пещерния човек до пещерняка, от древните светилища до съвременните туристически атракции. Зародили се преди милиони години, те са живи свидетели на времето. Носят спомени за раждането на планините и реките. Преживели са десетки ледникови епохи. Приютявали са зверове, отдавна изчезнали от лицето на планетата. Видели са първите стъпки на човека и са отворили дълбините си за него, за да станат първият му дом и храм. Дом, който той никога няма да забрави и в който ще се връща отново и отново. Храм, в който боговете са живели редом с хората. В огнището, в камъка, в мрака. Пещерите помнят онова време, когато свещеното и ежедневното са били едно цяло. Помнят и момента на раздяла, когато човекът е потърсил дом под открито небе, но боговете са останали да живеят сред величествените им дълбини. Тяхната тъмнина е била разкъсана от първата искра на праисторическия огън и от първия лъч от фенерчето на новия им откривател. Зародила се преди близо 120 години, науката за пещерите, спелеологията, е още в своята младост. Тя се утвърждава като сложно съчетание от множество научни дисциплини. Заедно с космическото пространство и дълбините на океана, подземните недра остават сред малкото неизследвани територии. Скрити сред недостъпни скали, преграждани от срутища и наслаги, охранявани от непроходими тесни цепнатини, много пещери все още са неизвестни на изследователите. Ето защо да бъдеш първопроходник в неизследвана досега пещера е равнозначно на това да откриеш нов континент. Това изследователско усилие е предизвикателство както пред знанията ни за света около нас, така и пред собствената ни човешка същност, пред физическите възможности и психическата издръжливост на човека. Всеки нов метър, нанесен в картата на пещерното царство, добавя нови пространства към света, в който живеем. Когато ти с духа на един колумбовец, един човек, който прави ново географско откритие, защото откриването на нова пещера и нейното картографиране абсолютно 100% се вписва в графата на географско откритие, тогава радостта на търсача е пълна, абсолютно задоволена. И тогава ние може да живеем с самочувствието, че сме били такива и сме направили нещо ново, нещо, което ще остане винаги в пласа на страната, в която живееш, ако щете и на пласа на земното кълбо.
Пещерите не спират да ни омайват с многообразие от форми на скрита и недокосвана от хиляди години красота. Подвластна единствено на тъмнината и съграждана с силата и търпението на водната стихия, която неуморно проправя пътя си към земните недра. Това е една вълшебна приказка за творческото могъщество на природата. И като всяка приказка, и тази си има начало. Когато водата целуна скалата. Животът на нашата планета е неразривно свързан с водата, която едновременно има огромна съзидателна и разрушителна мощ. Със своята парадоксална неповторимост, пещерите обединяват именно тези две качества на водната стихия. Те са родени от разрушението. Образуването на пещерите най-често се свързва с карбонатни скали, които се разтварят от течаща агресивна вода. Точно тази разрушителна дейност на водата в карбонатните скали под името суфозия или корозия създава тези разнообразни подземни проходи, галерии, зали, отвеси и тесняци, които оформят една пещера. Най-често можем да открием пещери във варовикови масиви, които са се формирали преди милиони години на дъното на древните морета. Някога техните топли води са изобилствали от черупчести мекотели. След смъртта на водните организми, техните черупки са се отлагали на дъното и са образували дебел, калцитен слой. Именно високото съдържание на калцит във варовиковите скали създава условия за образуването на подземни пропасти и кухини. Разтварянето на скалите е процес, чиято интензивност с времето нараства. Размерите на подземните кухини се оголемяват и така се увеличават количеството и скоростта на преминаващите през тях води. Те продължават да дълбаят пътя си надолу и в зависимост от твърдостта на скалата и ориентацията на пукнатините в нея, могат да образуват един единствен тунел или да се разклонят в множество ръкави, прилични на лабиринт. Твърдостта на скалата също играе роля в изграждането на облика на галериите и отвесите в пещерите.
Те могат да варират от трудни за преодоляване тесняци през различно тесни и високи меандриращи галерии до широки прави галерии или огромни подземни зали. Водата и карбонатните скали предопределят най-общо 3 вида пещери – хоризонтални, вертикални и пропастни. Хоризонтални са пещерите, в които преобладават полегати галерии. Вертикалните представляват един или серия от отвесни пасажи, които се наричат още кладенци или отвеси. Третият вид са пропастите, които представляват смесица между първите 2 вида, съчетавайки хоризонтални галерии, прагове и отвеси. Еволюцията на пещерите минава през 4 стадия. Те са пукнатинен, канален, натечен и блокажно-циментационен. Когато е на лице само пукнатина в скалата, през която преминава вода и я разширява, пещерата се намира в пукнатинния си стадий. Това е началото на зараждането й. Когато агресивната вода разшири вече образуваната пукнатина до галерия или множество галерии, пещерата преминава във втория си стадий на развитие. Той се нарича канален. През този стадий пещерата интензивно се удължава и повишава дълбочината си. Развиват се повечето галерии, отвеси и зали. Тези пещерни проходи се образуват строго според ориентацията на по-рано съществувалите пукнатини. През пещерните проходи активно текат подземни реки, които разтварят карбонатните скали. Това е юношеството в развитието на една пещера. Третият стадий е стадият на зрелост на пещерата. Тя продължава да нараства, но с много по-малки темпове. През този етап, който се нарича натъчен, пещерата добива своята уникална красота, когато по нейните галерии се оформят разнообразни по форма и цвят сталактити, сталагмити и други вторични образования, изваяни от неуморните водни капки. Изящни пещерни драперии, приличните на малки дръвчета дендрити. Откриваме една истинска съкровищница от кварцови и арагонитни кристали. И неповторимите със своята красота синтрови езерца, чието стени са надиплени от отложения варовик. Пещерата е красив природен феномен, но не е вечна. След натечния стадий, водите, преминаващи през нея, слизат постепенно към ерозионния базис. Те проправят все нови и нови галерии, вследствие на което старите галерии се осушават. Така, те бавно стават прашни, образованията в тях изсъхват и потъмняват. Големите зали се сриват под собствената си тежест и образуват различни по размер блокажи. Този финален стадий в развитието на една пещера се нарича блокажно-циментационен. Неповторимият свят на пещерното царство не се състои единствено от мрачни галерии, величествени зали и обаятелни форми. Както всяко царство, и пещерното има свои обитатели, не по-малко загадъчни и чудати от самите пещери. В привидно враждебните условия на земните дълбини съществува уникална екосистема, съставена от микроорганизми, примитивни растения и чудати насекоми и животни, които са оцелели в течение на хилядолетия и са се адаптирали към средата си, сливайки се в едно цяло с нея. В българските пещери са открити над 800 вида организми,
които в зависимост от специфичните си изисквания се заселват в различни местообитания с разнообразна температура, осветеност и влажност. Пещерните организми се делят на 3 основни вида. Троглоксени, които в много от случаите попадат случайно в пещерите и се заселват там. Троглофили, които обитават пещерите сезонно или постоянно и са частично адаптирани към подземен живот. И троглобионти, които са отлично адаптирани към пещерната среда и я обитават постоянно, което е и причината в отделни пещери да се срещат уникални за тях организми, известни като ендемити. Са бозайниците, които имат най-много екологични ниши, които могат да заемат, както пещери, така и заставени сгради, пукнатини и дървета. Това е голям подковонос. Ето го. Както знаем, прилипите се ориентират чрез ехолокация и затова ушите им имат едно образование, което при подковоносите антитрагос, това тук. Крилото, това е ръката. Все едно моята ръка има по-дължени пръстите, има мембрана по средата. Единственият пръст, който е свободен при прилепите, това е палеца. Представете си го така. Характерно за тях е, че мембраната летателната обхваща цялата част на ръката, между пръстите, тялото и краката, и тук обхваща и опашката. Вече прилепът ни се сърди. Събуди се. Ето така, опашката е тук. Да, ще пуснем спокойно. Ето това е опашката на животното. Смята се, че когато се отреже крилната мембрана, можем да си направим магия за любов, обаче когато отрежете мембраната на животното, то няма как да полети отново и ще умре поради липсата на храна и вода, което е една мъчителна смърт. Пещерите са много важно местообитание за прилепите и затова е много важно да ги защитаваме и да не ги рушим от гледна точка на охраната на прилепите и пещерните образования, които ще видим по-нататък. Води до предположението, че произлизат от древни насекомоядни бозайници, живели през късния плейстоцен, преди около 55 милиона години и останали почти непроменени до днес. Пещерите носят и спомени за още по-далечни епохи. Епохи, когато земната повърхност е била покрита с морета, които в последствие са отстъпили пред сушата. И днес в изронените от водната стихия пластове на пещерите Бачо Киро и Янтра са се запечатали древни фосили, които ни помагат да възстановим картината на живота преди милиони години. Земните пластове са съхранили отдавна изчезнали черупчести мекотели, растения и дори риби. С постоянната си температура и изобилието от вода, пещерите са се използвали като естествени убежища, както през ерата на динозаврите, така и от бозайниците, появили се на лицето на Земята преди около 225 милиона години.
Едни от най-разпространените находки от праисторически животни в българските пещери са останките от пещерна мечка и пещерна хиена. Аз имах щастието и волята и упоритостта да извада под една доста дебела кора калцитна най-добре запазения до момента череп на пещерна хиена, който дарих по-късно на Националния природонаучен музей. Именно тези пещерни зверове са и първите съперници на новопоявилите се преди около 2 милиона и 400 хиляди години бозайници от вида Хомо, нашите предци. Една малка пещера близо до Белоградчик напълно промени представата ни за човешката история. Тук бяха открити най-древните досега останки от човешки същества в Европа от преди 1 400 000 години. Това показва, че заселването на европейския континент вероятно е започнало от Балканите, където от Африка дошли представители на вид, близък до изправения човек Homo erectus. Една от най-загадъчните находки в пещерата обаче е парче кост, върху което далечните ни предци са врязали поредица от успоредни резки. Какво ли означават? Древна писменост, изкуство или просто случайност? В продължение на стотици хиляди години предците ни са обитавали пещерното царство, водейки борба с природните стихии и зверовете. Не са малко археологическите останки, засвидетелстващи следи от човешка дейност и присъствие в пещерите от времето на палеолита, неолита и халколита, както и от епохите на античността и средновековието. Обхващайки широк хронологически отрязък от преди 2 милиона и 600 хиляди години до преди 45 хиляди години, палеолитът е най-продължителният период в човешката история. Динамичната среда през тази епоха е свързана с колебания в климата с постоянно редуващи се ледникови периоди и периоди на затопляне, поради което пещерите се явяват едни от най-благоприятните местообиталища. Както говори само по себе си наименованието на епохата, през палеолита камъкът е имал съществено значение в живота на праисторическия човек, като суровина за изработката на различни видове оръдия. Настъпилите климатични промени в края на късния палеолит, включващи затопляне на климата, както и натрупването на значителни познания за заобикалящия свят, водят до появата на нов тип икономика. За пръв път започва и изработката на съдове от глина. Новият поминък създава предпоставки за значителна уседналост и появата на първите селища по поречието на реките. Откриването и разпространението на първия метал – метта, през 5-то хилядолетие преди Христа,
поставя ново начало в развитието на човека. Значимостта на това събитие или причина за обособяването на този етап като отделна епоха, известна под името каменно-медна епоха, халколит или енеолит. Появата на предмети и уръдия на труда от мед, наред с тези от камък и кост, правят човека още по-независим от средата си. Тази нова цивилизационна ситуация предците ни не губят връзката си с пещерите, които се превръщат в светилища, което е и причината находките от тази и следващите епохи да са предимно на култови предмети, свързани с ритуалния и духовния живот на предците ни. Така, отправяйки поглед към отминалите епохи, виждаме, че човекът е извървял дълъг път на еволюция. Развивайки се, предците ни са променяли начина си на мислене и отношението си към заобикалящия ги свят, както и начина си на живот, намиращ отражение в облика на материалната култура, следи от която археолозите намират под формата на фрагменти от керамични съдове, каменни и костни уръдия на труда, следи от жилища, останки от пещи, огнища, свидетелстващи за живота на хората в миналото и техния поминък. За древните ни предци мракът на пещерите давал не само подслон, но и вдъхновявал тяхното въображение. В дълбоките галерии на подземното царство се зародили първите митове, първите богове. Край пламъците на древните огнища се разказвали първите приказки, а върху стените на пещерните зали се появили първите рисунки. Преди хиляди години, в една от най-трудно достъпните части на пещерата Магура, древните ръце започнали да рисуват първите изображения, вдъхновили въображението им. По стените на Магура са изрисувани повече от 1000 скални рисунки. Сред изображенията на ловуващи хора, изпълнението на свещени ритуали, на животни и небесни тела, откриваме и абстрактни, неразбираеми символи от безписмено време. Женските фигури, които вероятно представляват жрици на великата богиня, изпълняват ритуални танци на плодородието, застинали в безвремието на пещерата. В особеностите на тази мистериална празнична процесия се открива древният прототип на известните в целия античен свят елевзински мистерии, които осигурявали връзката на настоящето с миналото и с предците. Абстрактни рисунки, сложни идеограми, протописменост, научни познания, космогонични митове. Изображенията от Магура все още поставят повече въпроси, отколкото отговори. Въпроси, които хвърлят сянка на съмнение върху традиционните ни представи за древните,
и непознат свят, населен с форми, дошли сякаш от друго измерение, се активират механизмите на адаптация на съзнанието, което се опитва да се приспособи към непознатото, като го сравнява с вече известни форми. Мига, когато душата се докосва до далечното и непознатото, в нея започва да отеква ехото на целия жизнен опит, не само на отделния индивид, но и на колективното несъзнавано. Проговарят митовете и универсалните образи. Ражда се така нареченият образ убежище, който служи като средство за пътуване в едно необятно пространство, където вече не ни води чувството за реалност, но в същото време оставаме свързани с близкото и познатото. По този начин фантазията поставя своя индивидуален отпечатък в пещерния свят и го обогатява, придавайки ново магическо обаяние към лабиринтите на неизвестното. Ето защо тук можем да видим великани, творци, каменени девици, чудовища и дори космически кораби. Самото пещерно царство сякаш е родено от нечие дивно и непонятно въображение. При пълното отсъствие на слънчева светлина, тишината на подземните дълбини, където всеки звук събужда призрачно ехо, когато влажността на въздуха затруднява дишането и всяка стъпка е устремена към неизвестността, внезапно проблясналата красота е като маяк, който дава упование на обърканите сетива, като ги пренася в света на приказките. Тъмнината не е страшна. Страшно е това, което евентуално не знаем за нея. В историята на спелеологията са известни редица експерименти за начина, по който престоят под земята въздейства на организма и психологията на човека. Един такъв експеримент е проведен през 1977 година от Алексей Жалов и Стефан Цонев, които престояват под земята 62 дни. Под земята, където слънцето отсъства, нямаме часовници, то се получава едно много голямо разместване. И 62 земни дни за нас бяха 33 подземни дни. С други думи, денонощието ни се беше увеличило 2 пъти. Имаше някои много интересни отклонения, които са обясними. Примерно, когато нямаш шумови дразнители, при абсолютна тишина, остротата на слуха се повишава. И слухът става много по-чувствителен. И това нещо там го усетихме много бързо и обективно беше измерено повишаване на остротата на слуха, защото нямаш шумов фон. Периферното зрение леко се стесни, което също не е прецедент. Силата намаля, пулсовата честота също намаля. Продължителният престой в ограничено пространство, без достъп до жизнена за сетивата информация,
се отразява върху цялостното физическо и психическо състояние на двамата мъже. Сред непрогледния мрак и пълната тишина, сравнима само с тази в открития космос, сетивата се изострят и човек може да получи визуални и слухови халюцинации. Имахме звукови халюцинации, че някой идва, чувахме стъпки и чувахме приглушена реч, че някой говори, което между другото психологически план нищо ново не е, защото когато човек е в тревожно очакване, какъвто беше нашия случай, което ми се е случило в пещеряшката практика и поне няколко пъти, тогава могат да му се причуят какви ли не звукове и шумове, най-често гласове на хората, които ти очакваш да дойдат. Това е много тягостно чувство, особено когато става дума за някакво тревожно състояние. Над всичко тегне усещането за нечие необяснимо присъствие, което парадоксално се съчетава с чувството за безграничен покой в утробата на земята. Това беше доброволно учелничество. В името на науката бих го повторил. На 19 ноември 1977 година двамата пещерняци се завръщат в света, от който са били напълно изолирани в продължение на 2 месеца. Следва процесът на адаптация към реалността отвъд тъмнината и към живота, който преди експеримента е изглеждал нормален. Пещерата обаче остава завинаги в тях, сраства се със съществото им и с техните усещания. Във всяка една пещера човек може да изпита различни усещания. Тишината вътре специално е много ме радва. Вътре спокойствие. Красиво е. Кал, студ, болка в тялото, преумора. Когато излезнах за първи път, след дори загубването, след целия адреналин, след целия екшън в пещерата, аз усетих как светът навънка мерише по съвсем различен начин. Тоест, възприятията ми бяха различни. Тревите, лятото, реката, всичко беше различно. От момента, когато съм влезнал в пещерата. За мен пещерата продължава извън входа. Хубавото е, когато пещерата не свършва и продължава. И завинаги остави в мене желанието да влизам отново. Защото подземният свят е нещо невероятно, нещо красиво, нещо чудато. Нещо, което съществува, което е там някъде скрито от човешките погледи, което е съхранило една небивала подземна красота, нещо, което не се повтаря, нещо, което крие едно невероятно разнообразие, нещо, което изглежда толкова диво и примамливо. Пещерите са една голяма мъдрост. И места, които са били там милиони години преди нас. В пещерата времето е спряло. Застиналото време е пазител на неръкотворни съкровища, удивителни с изяществото си и неземния си облик. Тук природата е дала воля на своята творческа мощ и е създала неповторими по красота форми, които увличат въображението в една игра на асоциации. Игра, която непознатото си слага маската на близкото и известното. Така, чрез сравненията се раждат имената на пещерните образования. Тронът на подземния владетел,
Орелът вестител до горната земя. Утробата на богинята. Падналият ангел. Свещеният символ на разпятието. Праисторически тотем. Привидението в бездната. Каменените пеперуди. Седмото небе. Хищникът. Ногтите на дракона. Китът. Корабът. Камината. Очите на Бог. Възхитителният и таинствен свят на пещерите създава усещането за божествена намеса, чиято неповторима творческа мощ се е запечатала във всяка извивка на пещерата, във всяко камъче. В пещерното царство властват закони, различни от тези в света на хората. Следователно, тук живеят боговете. Пещерните светилища са разпространени по цялото земно кълбо. Сред голямото разнообразие от предназначения и ритуали се откриват и редица сходства, свързани с особеностите на тези необикновени места. Вероятно най-въздействащо в пещерния свят е мистичното изживяване в мрака на земните недра, което поражда алтернативни състояния на екстаз. Една смесица от възхищение, страх и възвисяване. Едно неповторимо изживяване на себе си сред космическата тишина. Тези особени състояния определят пещерите като места за мистерии и отшелническо вглъбение. Вероятно от тук се заражда средновековната практика на скалните обители, в които светци, отшелници и постници се откъсват от суетата на света в търсене на общение с Бог. Усещането за граничност в пещерната среда се свързва и с въпросите за живота и смъртта. Извиращите от редица пещери реки се асоциират с култове на плодородието и с неговите божества. А когато реката се изгубва в зейналата пропаст, въображението на нашите предци разпознава в тези места дверите към света на мъртвите. През хилядолетията съчетанието от вдъхновяващата въображението възвишена красота и атавистичния страх е превърнало пещерите в сложни символи, дълбоко свързани с духовните преживявания на човека. Именно символиката на пещерата като свещено всеобятно пространство, което съдържа в себе си целия свят, ни позволява да се доберем до истинския и митологичен смисъл.
Проникването в пещерата означава живот в друг, много по-обхватен, много по-сложен свят, населен с свръхестествени същества – богове, демони, душите на мъртвите, поради което този свят е изпълнен с богатство и неограничени възможности. Според древногръцката митология, богинята Рея скрила сина си Зевс в една пещера на остров Крит, за да не бъде погълнат от баща си Кронос. Божественият син на Зевс, Хермес, се родил в пещера, а богът на природата Пан обитавал тайнственото си пещерно жилище в митичната страна Аркадия. Друг древен мит разказва, че в пещерата на нимфите бил отгледан и богът на виното и веселието Дионис, който бил върховното божество в пантеона на траките. Друг техен бог, Залмоксис, си построил подземно жилище, в което живял в продължение на 3 години, след което се върнал в белия свят, доказателство на учението си, че душата е безсмъртна. Слизането в подземния свят през входа на пещера носи смисъла на символична смърт и прераждане и в древните текстове се възприема като върховна мистична практика, известна под името катабазис. Това бил най-големият подвиг за един герой, затова легендите описват не едно спускане в царството на сенките. Херкулес, Тезей и Орфей, великите герои на античността, се явявали пред трона на подземния владетел в доказателство на мъжеството си. Този мотив се съхранил и в следващите епохи и редица християнски апокрифи описват спускането на Христос и Богородица в ада. С възхода на християнството в периода на късната античност и през средновековието, древните пещерни култове са изоставени и се разпространяват редица суеверия за зли сили, обитаващи подземния свят. И днес старите хора разказват легенди за змейове, които някога се влюбвали в земни девойки и ги отвличали в пещерните си леговища. Народните представи пещерите били обитавани от хали, демони и дори от самия дявол. Този мотив се е запазил в народните приказки за младия герой, който се спуска на долната земя през входа на една пещера и след безчет премеждия се завръща като истински мъж, достоен да се ожени за принцесата. Особено разпространени са и преданията за несметни съкровища, скрити в земните недра от царе, разбойници и хайдушки воеводи. Също като приказката за Али Баба, карат мнозина да рискуват живота си в преследване на илюзията за лесно достижимо богатство. Макар и силно деформирани през вековете, тези фолклорни разкази са запазили в себе си разбирането за пещерите като един различен свят на чудесата, който продължава да вълнува човешкото въображение. Народните вярвания и легендите
са толкова дълбоко сраснали с представата за пещерите, че дори когато спелеолозите откриват нова пещера, скоро след това започват да се появяват и предания за нея. Когато през 1961 година алпинистите Николай Корчев и Елена Подарева се спускат за първи път в бездната на Родопската пещера Кърлога, отдавна забравеното име на Орфей започва да отеква като епо в историята на родопите. Подобно на Орфей, народното въображение слиза в мрака на миналото, за да върне към живот отдавна изгубената традиция на драхите, запазени само в произведенията на древните поети. Така, когато пещерата Кърлога е открита и проучена, все още живото фолклорно въображение я свързва с Тенарската порта, през която певецът слязал в Хадес, за да върне любимата си към живота. Скоро пещерата е преименувана на Дяволското гърло и за нея започва да се разказва една от най-красивите древни легенди, възкръснала за нов живот. Веднъж прекрасната нимфа Евридика беряла цветя заедно със своите другарки. Внезапно една скрита в тревата змия ухапала младата нимфа. Отровата на змията бързо разделила душата на Евридика от тялото й и духът й се спуснал в царството на Хадес. Обзет от отчаяние, Орфей дълго оплаквал своята Евридика. Завладени от тъжните му песни с него плачели и зверовете, и дървесата, дори и студените скали. Накрая Орфей решил да слезе в царството на Хадес, за да склони владетеля му и неговата жена Персефона да му върнат съпругата. Спуснал се певецът през мрачната пещера към бреговете на свещената река Стикс. Страшна била пещерата, изпълнена с грохота на реката и стоновете на сенките на умрелите, които искали да преминат на другия бряг. Със сладките звуци на своята лира, Орфей склонил мрачния лудкар Харон да го прекара на отсрещния бряг. И скоро тракиецът се изправил пред троновете на Хадес и Персефона. Певецът помолил Хадес да позволи на Евридика да изпита отново радостите на живота. Разчувстван, богът на сенките склонил при условие, че по пътя към белия свят сянката на нимфата ще върви подир певеца. Той няма право да се обръща назад. В противен случай, Евридика ще се върне завинаги в царството на мъртвите. Орфей се съгласил и тръгнал обратно към света на живите, следван от духа на своята любима. Дълъг и труден бил пътят през пещерата. Заели черните гърла на бездънни пропасти. Нямал търпение Орфей да прегърне отново своята любима, но как да знае, че тя още го следва? Тя била сянка и стъпките й не издавали звук. Не удържал на думата си и най-сетне се обърнал да види дали нимфата го следва. Почти до себе си съзрял сянката на Евридика, но в същия миг, с писък, тя отново потънала в мрака на подземното царство. Орфей бил отчаян. Отново преминал през всички трудности по пътя към Хадес, но този път лудкарят отказал да му позволи да премине. Накрая Орфей се върнал сред живите и дълго скитал печален в дебрите на Родопа. А след него никой повече не слязал в бездната на дяволското гърло, за да дири Хадес. Начинът, по който човешкото въображение е склонно да включва образа на пещерата в митологични сценарии, независимо от епохата и нейните условия, е недвусмислено доказателство за ролята, която подземните чертози играят за разбирането на човека, за света и за самия него.
Пещерите са търсената от философи и мистици алтернативна реалност, средство за пътуване в измеренията на човешката душа и селенията на божественото. Подземните катедрали отекват с вселенска тишина. В парадоксалния свят на пещерите се сблъскваме с чудатото и немислимото, за да прозрем необятната творческа мощ на Вселената. Това вероятно е причината дори и днес, в 21 век, в епохата на разума, да продължават да се появяват наглед странни религиозни пещерни култове, в които участват дори и най-заклетите атеисти. Обзети отблизък до религиозния екстаз, хората се провират през тесни галерии, за да се очистят от греховете си. Оставят монети като дар пред боговете, за да се изпълни тяхното съкровено желание. Отпиват с вяра отбликналата изворна вода, за да се излекуват. Така, туристическата атракция се е превърнала в ново място на поклонение, което възкресява древната, езическа природа на човека, устремена да се докосне до божествените сили отвъд реалния свят. Дълбоко сраснали със света на човека, пещерите са се превърнали в сложни символи, съчетаващи величието на природата, мистичното изживяване сред земните недра, усещането за нереалност и трепета на откривателството. Техните дълбини привличат със силата на новото и необяснимото. В играта на покоряване пещерите поставят нови и нови предизвикателства пред човека, решен да разкрие загадките на недрата. Праисторическата епоха отдавна е отминала и ние отдавна сме напуснали пещерните си жилища. Но с част от себе си, скрита дълбоко в потайните кътчета на душата, всеки един от нас продължава и завинаги ще бъде обитател на пещерното царство.